мога повече, не мога. Не мога да изляза, разбери го. Не мога. Добре. Аз тръгвам, но когато видя Сабрина, напомни ми да я поздравя, защото те победи много лесно ми е. Тя постигна всичко, каквото искаше. Супер! Върха. Къде е Мия? Трябва да излизаме. Нямам представа. Анхел каза, че трябва да удължи концерта на групата преди нас. Как така ще го удължава? Почитателките вече ме чакат. Не е истина. Роберта, къде е Мия? Отказва да излезе. Как така не иска да излезе? Така не иска да излезе, това е. Не иска да излезе. Как така? Няма да излезе. Толкова хора ни чакат там. Не иска, просто не иска и точка. Само това ни липсваше. Ще ми кажете ли защо се бавите толкова? Не чувате ли, че хората ви викат? Проблемът е Мия. Какво е на Мия? Не ни дръж такъв тон. Не иска да излезе да пее. Не иска, значи колко непрофесионално. Хората отвън ви чакат и вие ще трябва бързо да вземете решение. Бързо. Излизаме петимата. Как така петимата? Ами да, само петимата. Съжалявам. Хората са дошли да видят шестима, не петима. Какво да правим? Може да се опитаме Ама какво става на тази? да сложим перука на мечката. Идиот!